Тя иска да изиграе по подобаващ начин. Аз съм сигурна, че ще го направи. Сега руските фенове са на крака и приветстват втората близначка, която още не бяхме видяли до момента. Арина Аверина. Втора на последната световна купа в Песаро. Много боя. За Арина бих казала, леки на точности отново, но... Имаше няколко момента, да, в които не изглеждаше съвсем сигурна. За първи уред, първо изиграване и то топка. Мисля, че се справи добре. За финландката Херин. Като че ли винаги остава леко в сянката на сестра си. Понякога дори има и по-добри изигравания. Можем да кажем, че на някои състезанията формата е по-добра. Като че ли леко така се случи в Песаро. Вечната втора от това съперничество с нейната сестра близначка, можем да кажем. Ето тук сега се вижда едно изпускане малко на това повторение. Леко тупкане до нея. Не е голяма грешка, но все пак грешка. Класирането на топка до момента. Боряна Калейна е четвърта. Катрин шеста. Това виждаме ние тук на таблото в залата. И веднага го споделяме на зрителите пред екраните, които не могат да присъстват във Варна. А оценката на Арина 29-175.